си ме ядоса. Така не ушах да ви приличам. Както и да е, ние жените сме силни, защото притежаваме женска интуиция. А тя е плод на еволюцията, на милиони години. Липса на мислене. А не си мислете, че мъжете не ми липсват. Липсват ми, разбира се. Липсват ми, заклевам се. Жена без мъж е като риба без велосипед. Но ще ви кажа истината за женския път. До 18 години на момичето й трябват добри родители. От 19 до 35 добра външност. А от 35 до 55 години й трябва добър характер. И вече от 55 години нататък й трябват пари в брой. Било ластъчна пола, това изглежда. Ама ти отиват, между другото. Отиват ти, много ти отиват тия дрехи. Извинявай, че ти го казвам. Мене ми отиват тия очила. Шиха ми ги по мярка. Краси, ти придоби толкова интелигентен вид. Направо ме разби. Да не приличам на Абрашчев така. Трябва да обърна обратно. Добър вечер. Моля ви за тишина. Станете горе. Станете. Стани, бе. Що смете в час, бе? Аз съм 30 години учител по литература. Роден съм от Мадан. Завършил съм Ташкент. И жена ми от Курило. Стани, казах. Кой чука? Кой чука, бе? Клас стани, клас мирно. Здравейте, ученици. Днес ще се изпитваме. Така, 11 Б ще се изпитваме. 9 номер. 9 номер да излизаме. Кога гледате? Кой е 9 номер? Бербатов. Кой каза Бербатов? Добре ли? Нека Бербатов да излезе на дъската. Бербатов да... Абей. Вие на идиот ли се правите, вие мене, бе? 9 номер да излиза, казах. Кой чука, бе? Кой тропа там? В този късен час? Къде е то, бе? Къде е то 9 номер? Как така няма да дойде, бе? Кой го освободил? Никой. Тогава кой каза, че няма да дойде? Каква? А по телевизията казали, че няма да дойде. Абей, не ме правите на идиот, бе. Кой тропа, бе? Как ще кажат по телевизията, че 9 номер няма да иде днес на училище, бе? А? Що капе покрива, бе? Стига, бе! Това не е час по... Това е сериозен час! Стига тропахте, бе! Така, за 9 номер. Какво там? Показали са го като... Показали са го как го арестуват на мача с нощи. Онзи дето изтърча и удари съдята ли? Браво. Тоест как те го е срам, бе? Идиот такъв. Браво, това е хубаво, да. Добре го е шибнал. Така, няма значение. Да вървим нататък. Събием. Иване, седни, бе, къде тръгна, бе, Иване, бе? Казах да вървим нататъка. Образно казано. Аз не съм казал да тръгнеш нататъка. И нататък не съм казал да тръгнеш, бе, Иване, бе. Седни, бе, Иване, бе. Ви горе сте вие, бе, 11 Б, бе. Къде са хапчетата, бе? Така, да видим домашните, написахте ли ги? Петре, ти? Какво ми бе така? Защо нямаш домашно, имали сте с нощи гости до късно, да. Това е хубаво.
Ай, те вдигали много шум. Пречи ли ти и ти не си могъл да го напишеш? Това не е извинителна причина, сяда и двойка. Димитри, ти? Димитре, бе? Оправете това покрив, бе. Домашното къде е? Какво? А няма. Защо? А баща ти не бил платил тока. А спряли са ви го? Да. Стояли сте цяла нощ, гледали сте телевизия на тъмно. Кой филм гледахте, бе? А Бойна Негри в тъмна нощ. Да, хубав е. А ти на тъмното не си можел да го напишеш. И това не е извинителна причина, двойка. Спиридоне! Спиридоне, бе! Спиридоне! Изправи се, като ти говоря, бе! Не се подпири на мене. Не на мен! Спиридоне, къде ти е домашното? Нямаш. Защо? Какво? Аз нощи батко ти изляза от затвора. Браво, хубаво, да. Събрал цялата банда у вас да копонясват, да напили сте си и домашното ти било през оная работа. Да. Какво? А ти си размахвал оная работа. Що така се размахвал, бе, Спиридоне? Ай, батко ти и аверите от затвора били по-важни от това си напишеш домашното. Ти мене ли се плашиш с батко си аверите, бе? Седи! Честица. Сега те ви кали, бе! Мен ще ме плаши. Аз съм от 30 години учител, бе! Какви неща съм видял, ей! Какви неща съм видял? Страшни. Имаше. Бой сте бешири, подвъргане и изкубане под мишниците. Това е новостта. Ех, 11-ти, вие сте големи идиоти, бе. А къде е Виолетка, бе? Къде е тази Виолетка? Виолетка, няма я. 100 пъти казах, учи ма Виолетке, ма учи ма Виолетке, ма. Ма нищо няма да излезе от тебе, ма Виолетке, ма. Кой каза, че ще излезе нещо от нея? Сега не ме разбивайте, сериозен. Нищо няма да излезе. Кой каза, че ще излезе? Какво ще излезе? Близнаци ли? Кой каза близнаци? Доктора? В родилния дом? Ма тя? Кога, бе? От кого? Ма от двамата ли? Щом са близнаци? Значи ще ги кърми с дете? Да. Ех, 11-ти, ба! Те га тропахте, 11-ти, ба! Тихо там отзад, Йорданке, бе! Какво приказваш там на Мишо? Какво там на Мишо приказваш, бе, Йорданке, бе? Кажи какво говориш, какво? Как ти те е срам да говориш такива работи на глас, бе, Йорданке, бе? Какво като съм попитал? Тези неща не се говорят на глас. Ти в порнофилмите тези неща само ги показват, без да ги казват, бе, Йорданке, бе. А, че се сетих. Че ми повлезе нещо, бе. Кой от вас, бе, 11-ти, бе, е написал отпред на училището с спрей? Даже имаше някой с пръст писал там, но няма да го коментирам. Вие сте идиоти! Така искам да питам. Кой е писал директора е тъп гъс? Кой написа директора е тъп гъс? Нали мълчите, тук се смеете. Ама аз знам кой е, защото със същия този спрей и със същия този почерк на вратата на кабинета по музика и пеене пише се: госпожицата по музика е супер гадже и ще аз късам. Госпожицата по музика ми каза, че си ти, бе, крубе, бе. Каза ми, дойде при мен и вика: ма нали вие сте класен на 11-ти, бе? Кажете ми, къде живее ученика Крум, дето е написал, че съм супер гадже и ще ме скъса. Кажете ми, вика, как да стигна до тях, какво работят родителите му и кога са си вкъщи. Сигурно ще отиде да се оплаква, знам ли, бе? Какво се изчервяваш, бе, Круме, бе? Всичко знам аз, бе. И за това, че си написал на директора е тъп гъс. За това аз ти пиша тройка. 10 години! Не се научихте. Не ви научих аз, че гъс се пише с з, а не с с.